Христов от канал YouTube. Ще ви покажа приказната атмосфера тук на Банки. Горната украса, която е в момента и която е направила общината. Абсолютна красота. Операции за местото на Банки. Малко е шумно, но такава обстановката в Банки. Продължаваме в по-спокойната част, където вече може да направим нашия коментар. Ето, това е предпразнична Банки с украсата, която направя кметството, с малките павилиончета и с невероятната атмосфера. Сега може да видите и тук един Снежко, много красив Снежко. Ето го. Ето го Снежко. Така. С това нещо завършваме краткия репортаж от курорта Банки. Благодаря за вниманието. Много поздрави коледни на моите последователи в YouTube. Абонирайте се. Благодаря ви за вниманието. Един палец нагоре, ако може. До нови срещи.